София, миличка, яш. Ти навярно си гладна. Това е много вкусно. Дяволските! Ваше величество, какъв е този ужасен гълтолоч, който аз изпил, величество? Би ли предпочел чай? Би предпочел бабалогазоза. Бабалогазоза? Да. Аз носи дар за величество. Сладка балончеста бабалогазоза. Аз лично я ферментира. Колко мило. Би ли била ваше величество тъй мила да ми откаже чест да... отпие? Тя се пени наопаки. Трябва да е натам. Е, да, ще ни се получи раз прекрасна фръцкопукава музика. Обича ли музика? Удивителни мехурчета. Вяра в ГДВ. За ГДВ. За ГДВ. Прекрасни мехурчета.